Здравейте, честит Иванов ден. Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Американският конгрес утвърди избраният за президент Джо Байден като победител. Това обаче стана след дълго среднощно заседание, предшествано от штурм на конгреса. Това ще е водещата ни тема днес. Така, събитията, които се случиха, са безпрецедентни в американската история. Коментаторите са единодушни в това. И по, или поне от 1812 година, когато британските сили подпалиха Капитолия. Какво всъщност се случи и най-вече какво предстои? Ще говорим сега с Маргарита Асенова, която работи за фондация Джеймстаун в Вашингтон. Здравейте, Маргарита! Знам, че следихте отблизо събитията, всичко, което се случи през тази нощ и вчера. Какво според вас видяхме, на какво бяхме свидетели? Това не е протест, а въстание, каза избраният вече утвърден Джо Байден. Добър ден на всички! Преживяхме един шокиращ ден в Вашингтон. Шокиращ ден за всички американци, надявам се. Въпреки, че една част от тях поддържаха това, което се случи в Конгреса вчера. Но днешният ден е много по-добър. Защо? Защото много от републиканските лидери още снощи изразиха своето възмущение от това, което се случи, и изразиха своята подкрепа за избора на Джо Байден като президент на Америка. От тук нататък има много по-голям шанс републиканската партия да действа много по-разумно и да не се поддава повече на подобни манипулации, на които беше подложена през последните 4-5 години, откакто Доналд Тръмп се появи на политическата сцена. Да. Очевидно, че има хора, които не се 100% идентифицират с действията на Доналд Тръмп, но нека кажем, спонтанно или организирано беше според вас всичко това? На предхождащия митинг Доналд Тръмп все още твърдеше, че той е победителят в изборите и че републиканците са излъгани. Той каза, останете мирни на хората, които превзеха Капитолия, и в същото време им благодари. Не може да се каже, че това беше съвсем спонтанна реакция. Имало е спонтанни протести във Вашингтон. Те са се случвали много пъти. Всъщност столицата на Америка е обект на протести всяка година по няколко пъти. Но тези протести обикновено са мирни и има много ограничени случаи на насилие, на сблъсъци между различни фактори, различни участници в протестите или с полицията. Това беше штурм на Конгреса. Това беше организирана операция, която явно е била планирана предварително, защото се намериха две взривни устройства в щабовете на демократите и в щаба на републиканската партия също така. Тези устройства очевидно са били подготвени предварително. Освен това имаше хора с оръжия, които успяха да проникнат в Конгреса, не само мирни протестанти или протестанти, които им е било казано от Доналд Тръмп, идете и штурмувайте Конгреса. Действията на тълпата винаги ми напомнят думите на Емил Зола, който казваше, че няма нищо по-страшно от тълпата. Тълпата може да бъде манипулирана много лесно, може да бъде и спряна, но може да бъде спряна само преди да е тръгнала да се движи. Доналд Тръмп направи точно обратното. Той насочи тълпата към Конгреса, насочи ги да предприемат този марш към Конгреса и да покажат сила. Т.е. той е изцяло отговорен за това, което се случи вчера, защото той беше лидера, който даде вдъхновението на тази тълпа да направи каквото направи. Когато има политическа воля, винаги могат да се случи политическо насилие, може да се случат конфликти, може да се случи война. Това е разликата между етнически проблеми, например, в различни страни, които не се взривяват, и етнически проблеми в други страни, в които се взривяват. Винаги фактора, съществуващ там, е политическа воля. Тук имахме политическата воля на Доналд Тръмп, като най-силният човек в Америка, най-силният лидер в света, който показа как не трябва да се управлява. Гледайки кадрите,
цяла нощ по различни медии изпаднах в едно недоумление. Виждали сме колко действа на американската полиция и по филмите, и в новинарските събития. А вчера беше застрелена жена, която се опитва да влезе в Капитолия от една страна. От друга страна видяхме хора, които вилнеят и си правят снимки на мястото на председателката на парламента, например, без никой да ги спира. Как се възприема това? Как се тълкува изобщо? Беше пълен провал на сигурността на Конгреса вчера. И това го признаха от полицията на Конгреса. Шефа на полицията тази сутрин каза: аз поемам вината за това, което се случи, защото ние не успяхме да предпазим Конгреса от това нахлуване. Но когато имаш такава огромна тълпа, полицията на Конгреса не е достатъчна, за да ги спре. Въпреки че и градската полиция, така наречената Метрополитен полис в Вашингтон, Д.С., беше също активирана предварително от кметицата на Вашингтон, това не беше достатъчно да се спре една такава разярена тълпа. Трябваше да се включи военния гард още в началото, още преди да стигне тълпата до Конгреса, но това не го направи Доналд Тръмп и не го направи с определена цел. Той искаше да има насилие, което да покаже, че ето виждате ли, това се случва, когато ни откраднат изборите. Изборите не бяха откраднати. Изборите бяха абсолютно прозрачни, с всички мерки за сигурност, които можеха да се вземат. Аз съм гласоподавател, знам как се провеждат избори тук и знам как моят подпис беше проверен, как мой адрес беше проверен, как предварително трябваше да поискам бюлетина, за да гласувам, защото трябваше да съответства на моето име, на моя адрес и на моя социален номер, както и моя подпис да бъде същия, както подписа ми в моята шофьорска книжка, например. Тези твърдения са абсолютно неоснователни, но това, което се случи с полицията вчера, с охраната вчера, ще бъде предмет на разследване и ние ще научим много повече защо и как успяха да пробият този кордон и да влязат през прозорци на Конгреса, през различни етажи и балкони. Жената, която беше застреляна вчера, всъщност беше застреляна не пред Конгреса, тя беше вътре в сградата на Конгреса вече, с друга тълпа, точно пред една врата, която се опитваха да разбият с мебели, която беше блокирана отвътре, беше барикадирана отвътре, за да не могат да достигнат до конгресмените. Тя беше в тази група. Застрелването беше случайно. Предполагам, че някой е стрелял, за да предупреди тълпата, но за съжаление се стигна до фатален случай и още 3 фатални случаи по-късно в града. Вече знаем, Джо Байден беше утвърден за президент, но видяхме също как Руди Джулиани, адвокатът на Тръмп, пусна телефонно съобщение до грешен адресат, обаче опитвайки се да стигне до сенатор от Алабама, в което ясно искаше спиране на сертифицирането на щатските резултати. Имаше голям дебат за различни щати, особено за Пенсилвания. Последни отчаяни опити, но има ли опасност и все пак да продължат някакви други подобни действия, които да препятстват встъпването в длъжност на новия президент? Няколко конгресмени и сенатори поставиха се в ситуацията да загубят или да загубят. И те избраха да загубят още повече. След штурмуването на Конгреса трябваше да оттеглят исканията си, опозицията си за признаването на Байден и всичко да мине бързо и гладко и да се приключи, да се покаже единство на Конгреса и да се покаже подкрепа за Конституцията и законите на тази страна. Те обаче решиха да продължат да настояват, че ето виждате ли в Пенсилвания, след Аризона, в Пенсилвания също имало нарушения и така нататък, което ги поставя не само в аналите на историята като републиканци, които са против републиката, които искат да разрушат републиката, а ги поставя също извън политическия спектър на собствената им партия, а и вероятно ще застраши тяхното бъдеще като конгресмени. Тед Круз иска да се кандидатира за президент. Няма да се случи. Голямото мнозинство на Америка отхвърли философията на Доналд Тръмп и поведението на Доналд Тръмп. И ние го видяхме това вчера в Джорджия, където двама демократи спечелиха и двете сенатски места и спечелиха мнозинството на демократите в Конгреса. В момента демократите имат мнозинство във всички структури на властта. В Конгреса,
долната камера, в Сената, в Белия дом. Така че от тук нататък нещата ще се променят изключително много, не само по отношение на управлението на тази страна, но и по отношение на политическата и култура. Чуват се някои спекулации и коментари. В смисъл, че едва ли не комунизмът се е върнал в Америка, като че ли така, доста произволно се тълкува същността на Демократическата партия и същността на Републиканската партия в Америка. Това е вярно. Много погрешна представа имат доста хора за това какво представляват политическите партии в Америка. Първо, те не са единни. В тях има различни крила и различни течения. В Републиканската партия има строго консервативно и евангелистско група, която е изключително консервативна, особено по отношение на човешки права, правото на живот, против правата на различни групи, базирани на сексуална ориентация, докато в Демократическата партия има крило, което е по-прогресивно, което го наричат социалистическо. Аз не бих казала, че е социалистическо. Прогресивно не е равно на социалистическо, защото социализма е държавна система. Тук не става дума за група, която настоява за смяна на държавната система. Те настояват за повече социални протекции за работещите хора. Но като оставим всичките тези крила в различните партии, трябва да кажем със сигурност, че има една средна група и от двете партии, центристи републиканци и центристи демократи, които са в нормалното течение, които могат да работят заедно, които могат да се съгласят по определени теми, които могат да поддържат нормален политически диалог. Тези две крила от двете партии са всъщност много по-близки едно до друго, отколкото техните крайни крила, крайно дясното или крайно лявото, ако може така изобщо да ги наречем. Проблема е обаче, че Демократическата партия не е социалистическа партия, но Републиканската партия не е вече партията на Линкълн, не е вече и партията на Маккейн. Промени се много и стана много по-расистка и много по-дясна. Може ли само едно изречение за финал? Опасявате ли се, както и други наблюдатели, че може да настъпи хаос, че действително има някаква опасност за гражданския мир в Америка? Нека да бъдем съвсем кратки, ще следим темата. Не мисля, че има такава опасност. Вчерашните събития се надявам да послужат като катарзис за обществото и за политическата класа. От тук нататък можем да очакваме малко повече умиротворяване до следващите 13 дни, докато Байден е заклет като президент, след което нещата ще се нормализират до голяма степен, но Байден ще има огромна тежест, която трябва да се справи с обединяването на обществото след една изключително разединяваща политическа президентска администрация. Благодаря много за вашия коментар. Китай изрази недоволство от позициите на Вашингтон и Лондон за арестите в Хонконг. Вижте повече в минутата за водещи новини, събрани от Милен Атанасов. Китай предупреди, че Съединените щати ще платят висока цена за своите неправомерни действия, след като американският държавен секретар Майк Помпео заяви, че може да санкционира участниците в арестите в Хонконг и че американският посланик на ООН ще посети Тайван. Китайските власти критикуваха остро и Великобритания във връзка с изявленията на ръководителя на Британското външно министерство. Доминик Рааб заяви, че Лондон няма да загърби жителите на Хонконг и много от тях все още могат да получат визи за работа в Обединеното кралство, както и британско гражданство, чрез опростена процедура. След вчерашното силно земетресение от пета степен, разтърсило Хърватия, полицията не допуска никого в Петриня заради опасения от срутване на сгради. Кмета на града не изключи вероятността от евакуация на населението. Града е останал без болница, линейка, съд и кадастър. Кмета предлага специализирани екипи да помогнат на гражданите да извадят ценностите от своите домове. Чешките здравни власти съобщиха за рекордните 17 668 заразени с коронавирус през последното денонощие.
Така, общия брой на отчетените случаи на зараза с COVID-19 в страната нараства до 795 000. Починалите в резултат на заразата за последното денонощие в Чехия са 185. Поглед и към Будапеща. Унгарският премиер Орбан каза, че страната му най-вероятно няма да използва руската ваксина срещу коронавирус, както по-рано беше обявил. Как страната се справя с епидемията и какъв ще е подхода, ще разберете сега от нашата сътрудничка Весела Хегеши. Здравейте, Весела. Как върви процеса на вакцинация в Унгария? Започна ли вече и каква е организацията? Здравейте, Жени! Поздрави от Будапеща! Да, вакцинацията започна и тук. Първата пратка пристигна от Pfizer и BioNTech пристигна в коледните празници и така първата вакцина беше направена на 26 декември, втория ден от Коледа, съвсем символично. На следващия ден започна масовата вакцинация на медицинските работници и така към момента имаме около 25 000 вакцинирани от този бранш. По план на правителството, следващата фаза ще бъде за вакцинация на социалната сфера и тук голям акцент се постави върху старческите домове, хората, които са много уязвими към вируса. Ще има малка промяна в логистиката на място на тези 25 пункта, които са изградени навсякъде по страна, и страната. Всъщност ще се отиде на място и ще бъдат вакцинирани там жителите на домовете. Това, което е интересно, че при нас пристигна руската ваксина и тя пристигна на 28 декември. 6000 ампули пристигнаха, но тогава до сега медиите за масова информация мълчат къде са ампулите. Нямаме информация. Не знам дали е взето решение тя да бъде приложена, но това е в рамките на един много интересен експеримент. Всъщност предложено от унгарска страна сътрудничество в тестването на руската ваксина и евентуално имаше за цел в по-късен момент да се пристъпи към съпроизводство. Да, интересно е, Орбан критикува Европейския съюз, но пък вече се слагат знам европейски ваксини. От друга страна, той така беше проявил интерес към руската ваксина. Също знам, че прати хора в Китай да изследват и китайската ваксина. Как се реагира на това и очаква ли се, че и някои от другите ваксини ще се използва? О, да, разбира се, това страна на правителството е една възможност да даде богато поле за избор от страна на унгарските граждани. Тук не се изключва нито една възможност да пристигне ваксина откъдето и да било, ако тя демонстрира определени качества на надежност. И за това унгарския пазар е отворен и към руската, и към китайската, и към израелската, и американската, и западноевропейска ваксина. Това е целта в един определен момент унгарските граждани да имат право на избор. Не сме стигнали още до там. Вчера стана ясно късно тук, че и Модерна е получила разрешение от Европейската медицинска агенция, така че много скоро се очаква голяма пратка и с Модерна. Съвсем накратко, кажете ни, какви са мерките в момента? Силна ли заразаемостта в Унгария? Има стабилизация на положението по данни на щаба. До 8 февруари ще продължи извънредна ситуация. В момента всички сме в трепетно очакване какво се случва на 11, защото частичния локдаун ще бъде коригиран. Не с големи промени, тъй като все още има опасение от трета вълна на вируса. Така че се предполага, че няма да има големи изменения от ситуацията. Ние в момента тук имаме вечерен час от 8 вечерта до 5 сутринта нямаме право да излизаме на улицата. Има въоръжена охрана. Желая ви това да се промени скоро. Ще следим събитията и чрез вас. Благодаря ви. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни и утре. Сега останете с България в 60 минути. Мариана Векелска.